магистърската специалност съвременно кино в световната култура нашите студенти изучават много интензивно най-интересните явления, тенденции, авторски стилове в световното кино в периода 1990 година до наши дни. В общи линии преминава в гледане на филми, в писане и анализиране, обсъждане, посещаване на фестивални прожекции, но гледане на филми е основното. Една основна характеристика и това е да обичат киното. Това е най-важното за нас, да обичат киното, да обичат да мислят за света и за себе си през киното и всъщност киното да е толкова важно за тях, колкото и любовта.